Това видео е записано на 24 септември 2012 година. Къде виждате секрета след 5 до 10 години от господин Айзек Бен Шабат, CEO-то на компанията? Мислях, че вече споделих визията. Ако ме питате къде виждам секрета, а цифрите не са това, което се фокусирам, тъй като вече сме ги направили, знаем какви цифри ще имаме за бъдеще, колко точно държава ще отворим, е много лесно да се разбере след нашия разговор днес, тъй като има 5, които вече работят и 39, които са в предпазар, така че може лесно да направим калкулациите. За следващите 6 до 10 години може просто да си представите как ще изглежда, но цифрите не са толкова важни. Колко държави ще бъдат отворени? Но това, което аз виждам да се случи следващите 5 години, е да живеем мечтата, която аз имам. Да имаме една общност от хора, които не само които са богати по всеки един начин, но които гледат на себе си, помежду си, като приятели и семейство. Защото колко пари може да изкарате в живота си? Да речем, че имате цялата къща, кола, всичко ви е платено. Колко пари може да изкарвате и да изхарчите? Ако всеки ден получавате $1000, може ли да ги харчите всеки ден? Много интересно, защото аз имам две дъщери и те винаги ми казват: о, да, разбира се, мога да ги изхарча, мислят за Louis Vuitton и винаги казват, това не е достатъчно. Но вижте, аз говоря за това да харчите без да се чувствате дискомфортно. 1000, 2000 на ден, може би 7000, 70 000 на година. Има хора, които искат да бъдат билионери, милиардери. Хора, ние нямаме нужда толкова много пари, но ако правим много пари и споделяме тези пари помежду си, ето там искам да виждам секрет след 5 до 10 години.